началото. И моето не е записано в началото. Защо? Не знам, защото не съм го пуснал като прием. Да тръгнат по гората. Защо не се е записал от началото? Записал до край. Много е красиво, поне да огледам. Първата буква беше наречена Аз и в превод от прабългарски означава памет. Образът на кръста напомняше за свещения произход на новата писменост. А основните форми, които съставяха буквите, бяха триъгълникът, кръстът и кръгът, символи на Светия Дух, вярата и обединението. И скоро Бог послуша молитвите му и му откри да състави новите букви. Нека всички помним тази история и бъдем благодарни за великия дар, който ни е даден чрез братята свети Кирил и Методий и техните ученици.